Да, сигур. Чекай. По 10 години поддържаме връзка с театъра Скъпи утеха и там се явяваме коне през 2 години, през 3 отиваме на македонски слави там. Защо са се прекъснали? Какво пари ли няма? И ако има една молба към владата, това нещо да се отново да започне, да може така да... Да са двата народа да могат да си контактуваме, да си... Ние сме един народ, то трябва да това да продължи. И вие да двагате с прекрасните песни. Ние с нашите песни, вие с ваши изяви, представи. Това по-обол няма. И една голяма молба имаме към вашата влада, да може там да намерят пари, да ви дават, да може да се развива това нещо. Чулте Господ като човека, Господ на това. Това е култура, това е такова. Двата народа трябва да сме едно. И много, аз още един път помолвам вашата влада там да вземи под внимание това нещо. Защото има млади назад след нас, трябва да държим тази връзка, трябва да дойдат и ваши да дойдат. Всичко да си върви както си му е било допреди една-две години. Ние сме много, много задоволни от там. Доволни, хубаво, добре прекарване, хубаво посрещане. И ние тук се стараем някакси така да ме посрещнем. И вие не пресъхвате прекрасно. Да. Това са моменти за паметен. Со Господ напред се надеваме дека ќе ги възобновим и пак ги правим. Да, и аз това казвам. Трябва да се възобновят и да може да хваме това. Едно нещо, което се е започнало да се скини за един път, не става. Така е. Да, трябва да продължи. И какво друго да ви кажа, желая ви здраве и щастие и само владата там да обърне внимание на това нещо. Добре.